Изложбата, която кара всеки минал покрай нея да се влюби в плакатното изкуство. А градът е естествената му среда. Художниците са избрали оградата на училище, за да представят своите творби. Изкуството на плаката е да провокира. И мисля, че няма нищо по-хубаво от това тази изложба да бъде точно на оградата на нашето училище, защото децата трябва да бъдат провокирани. Децата трябва да имат сцена за изява и в буквалния и в преносния смисъл на думата. Плакатът е динамично и диалогично изкуство. С тези си качества той провокира и става мост между културата и света около нас. Плакатите пресъздават емоция и казват всичко важно, без думи дори. Галериите за плакатите е улицата. Улицата е най-доброто място, където изкуството плакат е видимо и всички разбират за какво става въпрос. Освен да провокира, изложбата има за цел да събуди интереса на учениците към графичния дизайн. Всеки, който мине покрай оградата с плакати, се спира и отделя време да разгледа. Не всеки, разбира се, успява да види всичко, но поне една голяма част от това, което е изложено, минава през очите и съзнанията на минувачите. Показваме естетиката на тези наши млади бъдещи колеги, какво представлява графичния дизайн, защо плаката е едно изкуство, което е създадено от много известни големи автори и което се асимилира страшно добре и защото много по света хората слагат плакати в стаята си, не само картини. Плакатната изложба амбицира учениците от гимназията да обогатят културните си възприятия и да разширят мирогледа си. Училището става на 50 години и девизът по този повод е "Предай искрата". Тази идея се вписва в изложбата, казва директорката. Голяма част от децата, минавайки покрай плакатите, си задават въпроса: а този плакат по какъв повод е създаден? И това най-малкото е провокация да посетят представление, концерт, да отидат на опера. Плакатите, изложени на оградата, са част от колекция, формирала се 3 десетилетия. Затова, освен на оградата на 95-то училище, плакати могат да се видят и на още няколко места в София. Показахме нашите колекции на 4 места в София. Славейков, Музикалната академия и тук в момента е нашето представяне. Изложбата е част от календара на културните събития на София за тази година. Затова тя ще продължи да радва учениците и живущите в квартал Хаджи Димитър поне още един месец.